И здравейте, хора! Аз съм Марско и днес играм Minecraft Pocket Edition. Емералд, Диамант, нещо такова. И да, ще оцеляваме. Това е епизод първи. Може да си направим къща. И да. И двата клипа. И да, хора, най-големия провал и сбък и ще излезне, нали, онова, където снимах. Пишете се Йорданов и ще ви излезна аз с една снимка, ако искате. И да, айде да снимаме. Да съберем малко дърво. Ох. Много тясно това място, но... Там можем се направим... Ето там можем се направим една къща. Ако намерим тази, много хубаво ще е. Три кози. Аз ще спра да говоря за което малко дървото ме боли. И шака бум! Добре. Един крафтинг да се направим. Да. Но тук вече не ми лаги и е много хубаво. Да, тук да оставим крафтинга. Вау! Тук малко инструменти. Браво! Ще ни трябва. Така. Кирка. И лопатка. И мотика някаква. Ето тази мотика. Нещо се фърлих. Не знам. Тук така. Братата. Тия така. Кирката и накрая. Да. Крафтинг. Така да си вземем още малко вода. Хора, много обичам да оцелявам. Хора, извинете, защото е нямало клипове. Моля ви се, извинявам се, защото един клип беше станал много дълъг, не ми го прие от YouTube. И да, и затова нямаше клипове, но сега вече има. И мисля редовно, защото в момента аз не съм в училище. И да. Да си вземем малко тук крафтинга. Взема нещо. Лодка не трябва в момента. Стига. Много съм зле. Коза. Това е малко козле. Аз съм че... Коза!
Мисля да направя малка къщичка, защото трябва да ми стигнат. Не искам много голяма, така грамадна. Искам мъничка. Хора, не знам, ама приятелите ми не знаят как да свалят Майнкрафт. И затова днеска трябва да им кажа как. Да, аз ще отида и ще можем да играем на този свят. Той още не може да прекъщи в Майнкрафт. Така. О, врата бе, врата. Малка къщичка, както ви казах. Така. О! Да се опаших. Късното. Така. Да. Ето тук. Да. Тук малко да си сложим крафтинга за дърве. Нали трябваше да правим такова. 6. И 6 трябва да си правим често. Мисля, често да е долу под къщата. Мисля. По-бързо, защото виждам, че се стъмнява. Да, стъмнява се. Времето се променя. Ма за какво играе на... Вали, карай. Много храна ще трябва да вземем. Да отидем да убием унес крави. Оле, стъмнява се страшна е. Мри, краво! Краво, ти си ми нужна! Ай, има тъпо краво. Момчака. Ай, мри. По-бързо. Бързо, трябва да ям. Оле! Бързо, бягам. Като бягам. Оф. Бързо. Букуците тук в честа. Тук двечки. Бързо! Бързо, бе! Оф, мале! Да видим колко минути. Хора, ще паузирам клипа. И хора, току-що зомбитата ме уби. Зомби вилиджър. Бягай. О, крипър. Водата прасна. Бум.
А, така, елате на батина на ти. Така, фанатите на зомби. О, ще умра, ще умра! Умри! Умри! Ах ти тъпо зомби, вижте! Не ми се вършата, бе! Нищо не взел. Аре, лами, бе! Зомбо! Вижте малко, къв съм сляп! Да, хора, това ще е всичко за този клип. Очаквайте още клипове. И това беше всичко.